Можем да си представим какво е напрежението и за двамата състезатели. Само предположете какво е да си на 19 години. Цялата зала да вика за теб, случая на Веселин Пейчев. Нормално, той тръгва в атака, само че дано не позволи емоцията да превземе действията му и съответно да се окаже какво да едва ли. Сериозен опонент е той. О, какво дясно круше! Вилиан Бачев просна Пейчев на пода още самото начало. Сега обаче той се втурва в контра. Няма избор общо взето. Мощен физически е Пейчев за своите 19 години, но пък видяхте какво направи Бачев. О, притисната врата тук на Пейчев. Изтегля много силно Пейчев. Бачев врата на Пейчев. Трябва обаче да го свали на пода, за да завърши гилотината. Ако сега чукне кръка му за една хубава подсечка, можеше да се случи това. Потърси той да го притисне към клетката и там да осъществи гилотината. Не е невъзможно, но е доста по-сложно за изпълнение. При положение, че десният крак на Пейчев беше между двата на Бачев, просто той можеше да го подсече. Въпрос на избор, естествено. Добра комбинация тук на Бачев. Ох, неприятно лява круше. Дясно след това. Пейчев единствено отстъпва. Бачев усети, че това е неговия момент. Обаче не трябва да получава удар. Получи два чисти удара. И съответно отстъпва назад. Унесен в атака можеше да бъде той този, който да падне на пода. Сега тръгва отново в атака. Сякаш, че бързо изразходи силите си. Сега притиснати един към друг. Към клетката е гърба на Бачев, но отново той може да се окаже в водеща ситуация, ако успее да захване врата на Пейчев. Не, Пейчев се усети и изправя се. Сега пак тръгва надолу. Рискува доста. Той се опитва да нанася удари с коляното в областта на крака на Бачев. Прави го, не знам до каква степен това е в негова полза, обаче и до каква степен вреди на опонента му. Каква подкрепа за 19-годишния Веско Пейчев. Цялата публика в момента го подкрепя, почти без изключение. О, добър десен прав тук на Пейчев. Сякаш обаче след това двата последващи удари бяха на посоки и той затвори дори очите си. Искаше да се възползва от момента. Вместо това позволява добра контра на Бачев, който сега стиска добре врата му този път. Вкарали предмишницата под брадичката, не можах да видя обаче. Двамата са отново в стойка. О, десен прав, след това и ляв. Дясно круше. Десен, ляв. Не мога да ги изброя. Само удари в лицето на Пейчев. И той е на пода. Левия прав в крайна сметка беше точно в брадичката на Пейчев.